Един принцип е изключително важен за постигането на органични и натурално изглеждащи форми. И това е постигането на разнообразие. Абсолютно нищо в истинския свят не е перфектно и изрядно. Трябва да сте наясно с това. Не е еднакво и няма абсолютна симетрия. В натуралния свят винаги има разнообразие и хаос. Трябва да се стремим да избягваме нарочно перфектността, когато моделираме органика. Под избягване на перфектност имам на предвид следното. Да избягваме перфектно паралелни линии и форми. Ако умишлено ги наклоним под различни ъгли, изглеждат по-добре. Избягване на еднакви по големина форми, ориентирани по един и същи начин. Игра с размера на формите, да има големи, средни и малки детайли, изглежда далеч по-вълнуващо. Избягване на еднакви дълбочини еднакви дебелини. Вместо това, защо да не ги заменим с вариращи по дълбочина и дебелина детайли. И избягването на един и същи преход или транзиция между формите, това за което говорих в миналият урок. Сега, след като знаем за нещата, които трябва да избягваме, нека разберем и как и чрез какво да ги избегнем тези неща, чрез какви средства. За целта трябва да се запознаем с фундаментален принцип в изкуството, да разберем, че всичко се върти около постигането на контраст. Ще се опитам да ви дам нагледен пример с ето този красавец. Говоря за контраст голямо до малко. Например, голямо, средно, малко. Хайде пък, голямо, средно, малко. Въобще става дума за разнообразие от големини. Или пък дебело към тънко. Като ето тук, например, започва дебело и постепенно преминава към по-тънко. Тук е абсолютно същото. Може да започне пък тънко, постепенно да задебелее някъде и пак да се върне към тънко. Говоря въобще за вариращи дебелини. Права линия срещу крива линия. Ето вижте как силуета на врата е срещу поставен с тази права линия. Това нещо се нарича ритъм. Меко до твърдо, подредено до хаотично, чисто без детайли до място с детайли, светло към тъмно. Много тъмно можем да получим, когато използваме силно изразени припокривания, като тук, например, както и кухини. Също така можем да гледаме на чистите зони като светли, а на детайлните зони като тъмни, тъй като всяка една малка гънка, всяка една гънчица има сянка която затъмнява повърхността. Тоест, да обобщя, за да се борите с еднообразието, вие като дизайнери трябва да се научите да използвате различните начини за постигане на контраст.